В едно малко градче в северна Чехия, Железни Брод, преди 55 години, Зденек Лхоцки започва да изваива своите шедьоври от художествено стъкло. И така до днес, когато ни представя малка част от тях, предимно съдове и релефи. Донесох от своето ателие малко неща. Това са 4 релефа, така наречените големи съдове, миси, разработени с различни видове стъкла и търся различни стилове в тях. Зденек Лхоцки има множество награди. Една от тях е награда на Бавария за дизайн. Неговите творби могат да се видят в Музея за приложни изкуства в Прага, Моравската галерия в Бърно и редица други галерии. В момента призна, че работи върху голям проект за датската кралица – стъклен саркофаг. Правя нещо за датската кралица, но тъй като още има ембарго върху информацията, мога само да спомена, че го правя. Когато бъде завършено и прието от датчаните, чак тогава мога да разкажа свободно за този проект. Но е голямо, важно нещо за Дания. В международното биенале на стъклото ще се включат артисти от над 30 държави, а общият брой на участниците надвишава 120. През всички тези 7 дни всички любители на изкуството и не само любителите, ами и професионалистите в областта на стъклото ще могат да видят класически и съвременни примери за работа с художествено стъкло, като освен визуално, те ще могат да се докоснат и реално до вълшебството на стъклото чрез творческите работилници, които организираме. Мащабното събитие ще завърши на 3 октомври с откриването на самостоятелната изложба на двама автори, които са иноватори в работата с художествено стъкло – Станислав Либенски и Ярослава Брихтова.